Без напрежение премина 88-та вечер на протести в София. Демонстрантите отново се събраха на площад Независимост. Малко след 20 часа те затвориха за движение булевардите Дундуков и Цар Освободител. Демонстрациите преминаха при засилено полицейско присъствие, а след 21 часа се проведе и традиционното шествие до Орлов мост. Движението в района също беше блокирано. Исканията на протестиращите остават непроменени за оставки и предсрочни избори.